Добър вечер, уважаеми зрители! Както ви обещах в анонса, ще направим едно сериозно разследване по факти и обстоятелства, които са публично известни, по източници, които ние проследихме, които са публични, разбира се, това са социалните мрежи и разбира се сайта на самото главно мифтийство по отношение на един много красноречив факт. Турска фундация се заема с нелеката задача да превземе училищата или образователна, да окупира образователната институционалност, която Фето, Федоял Гюлен, направи в света. Над 447 образователни структури в цял свят. Това са а, детски градини, средни училища, университети. Разбира се, нелеката задача е поверена на частна фундация, която започва да окупира тези образователни институции, които на места им съдействат и самите правителства, като например в Афганистан, в Индонезия, в Албания. А сега се оказва, че и в България ще бъде започнат този процес. Но това не е станало а, след... Това не е станало сега. Това е започнало през а, 1 декември 2022 година, когато мисулманското изповедание и Сдружение Маариф се провежда среща в областта на образованието. Главният Мифтия, доктор Мустафа Хаджи, се срещна с председателя на управителния съвет на Сдружение Маариф, професор Борил Акгюн, в а, сградата на, на Мисюманското изповедание. Организация е създадена през 2016 година в Република Турция, за да подпомага образованието по света чрез изготвяне управление на проекти в конкретни области. Срещата между Мустафа Хаджи и професор Борил Акгюн беше първата по рода си. Главният мифтия представи пред тото, чрез съдействието на президента на републиката Румен Радев, получи една немалка сума, около 5 милиона 800 хиляди веднъж и 2 милиона и 800 000 преди това, за да закупи сграда, уж за Висшия Ислямски институт, която се намира някъде около Илиенци изоставено образователно средище, която да го превърне в образователна институция. И видите ли, договора, тъй като Агенцията за приватизация е посредник на сделката, е обвързан с това до две години да се изгради там образователно средище. И ето наведнага идва на дневен ред. Сделката, между другото, е почнала през 22 и е завършена тази година, тъй като главното мефтисто вече е горд собственик на този терен от почти 12 декара. Следващия момент е, че а, тази среща между професора, а, председател на управителния съвет на Сдружение Маариф, а идва в, в София и след него, разбирате, остава една фирма, която е направена на 11 а, 8, 2023 година. Т.е. веднага се прави фирма, която се казва Маариф International Ек. E е, извинявайте, Марив International Education България. Тъй като малко с английския не сме в рета, ма. Това е едно лично дружество с ограничена отговорност. Не фундация в обществена полза, ами фирма. Нейният адрес е а, а, район Средец, улица Леге, номер едно. А предметът, уважаеми дами и господа, няма как да не го прочета, защото той е един поименник на една почти агенция за приватизация. Да открие институции за предучилищно образование, начално образование, средно образование и висше образование. Създаване на съоръжения като курсове за неформално обучение, учебни центрове и културни центрове. Създаване на библиотеки, лаборатории, художествени и спортни съоръжения, които ще се считат за неразделна част. От учебните заведения, както и създаване на публикации като образователни уебсайтове, да разработват, произвеждат и публикуват образователни програми и съдържания, да създават съоръжения като общежития, хотели и квартири, за да завоюват, за да задоволяват нуждите на настаняване на хора, които служат и се обучават в образователните институции, да извършат дейности по популяризиране на дейността, да предоставят на студентите образователни стипендии, парични помощи и помощи в натура и образователни материали, като тетрадки, книги, дрехи, компютри, софтуери във всички образователни процеси от предучилищното образование до университета, да извършват научни изследвания, проучвания и разработки в областта на образователните методи и похвати, съдържания и учебни програми, както и да подпомагат извършваните проучвания, да правят периодични и не а, периодични публикации, организиране на научни средища и симпозиуми, конференции, и семинари, да са създаване на обучителни центрове, организиране на програми за обучение, насърчаване и участие в тези програми и обучение на правателните институции, да подкрепят финансово институциите и организациите работещи в тази област, за да сътрудничат с тях, както е необходимо, създаване и поемане и партньорство и установяване на предприятия в Турция и в чужбина или създаване, поемане или партньорство с съществуващи предприятия които генерират някакви приходи или не, учредяване на неограничени и ограничени вечни права върху движимо или недвижимо имущество, както и цялостно инвестиране, проучване, проектиране, продажба, придобиване, отдаване под наем и лизинг на недвижими имоти и всички други дейности и услуги, които не са забранени от закона. Както виждате, уважаеми зрители, тези млади, симпатични господа ще се занимават с абсолютно всичко, което закона не го ограничава, но в предмета на тази дейност е основно акцентирано върху деятелността, образование и, разбира се, търгашество с имущество. А, тук обаче има един много важен въпрос, който ще се занимаем във втората част на предаването. Какво точно касае главното мефтийство именно тези а, а, тук абзаци, свързани с предприятия, а, със съвместна дейност и предприятия, които да се създават тук и в, в, в Република Турция. Веднага обаче се създава и още една паралелна фирма, която е свързана с управителя Кемал Болут, която фирма, между другото, е създава. С изключително голям капитал на фона на 2 лева, необходими за регистриране на един едноличен търговец. А тази фирма е създадена с размер на капитала 50 000 лева и се казва Мариф Европа АСАСА.А.Р.Л. Каквото и да означава това. В тази връзка, именно най-съществената част на, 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 на проекта е акцентирането на една огромна образователна инфраструктура, на едни средства, които ще бъдат насочени изцяло към вербуването, оформянето на, на степендиантите, защото ние говорим за стипендии, за физически целеви дарения, както за облекло и други такива неща. Т.е. децата ще бъдат изцяло обгрижвани от а, тази фундация, независимо от това къде ще се реализират. До този момент, между другото, имаше няколко фундации, да напомня на нашите зрители, които бяха на Нурджи и Сулейманджи и други, а, които обаче бяха фундации с религиозна насоченост, разкриваха медресета, правиха общежития, между другото Данс, а, Меверей и Социалното Министерство в кръга на своите обязаности, във връзка с зачистилите там побоища, малтретиране на деца и прочее, закриха много такива фундации, като тези в Билка, в Люляково, в Бургаска област. Тези, тези фундации и тяхната дейност беше забранена. И сега виждаме нов модел. Вече имаме фирми. Които като търговска дейност да се занимават с образование. Ноу-хауто трябва да се използва. Но аз ще продължа, тъй като набора от информация е твърде голям, и междувременно бях много осъдачен от публикацията на господин. Георги Милков, водещ на едно предаване, което е с а, социална богословност и а, православна насоченост, но знаеме, че а, любимите теми на господин Милков а, са исляма, а, джихадистите, а, защита на на, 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 на на тези структури, дори от национален ефир. А, сега покрай събитията в, а, в Израел не чухме една осъдителна на дума по отношение на терористите и много а, плява по отношение на някакви а, не, засегнати ислямистски права. Да, какво прави а, господин Георги Милков а, в а, социалните мрежи? Разбира се, това е една фриволна подготовка на това, което ще се случи а, след а, известно време. Хасан Олосой. Казва, като баща се притеснявам за децата в училищата на Фето в България. Ето това е интервюто, което е направено от господин Милков по повод на посланническото присъствие на Хасан Усой. Доктор Хасан Улсой е посладник на Република Турция в България от 21 ноември 2017 година, роден е на 15 септември 1966 година. Завършил е факултета по политически науки в Истанбулския университет и е защитил докторантура в Близкоисточния технологичен университет. Служи в дипломатическите мисии на Турция в Нигерия, Иран, Швейцария. Бил и заместник, постоянен представител в съвета на Европа в Страсбург. Първият му пост като посланник е бил в Ниемен, Нигер, а най-голямата му част от пребиваването е в Иран. Какво казва нали, в това интервю? Въпрос господин, на, на господин Милков. Господин а, посланник, тези дни се навършват три години от опита за държавен преврат в Турция. Отърси ли се страната от шока, който преживяхте през юни хиля, хиля, 2016 година? Вярвам, че много неща се промениха и, а, пос, а, така и се посветихме на голям брой а, прогреса от това, но нека преди това да припомня на хората и на приятелската и съюзническа страна като България какво се случи. Това бе най-кървата терористична атака, правена някога в Турция. Направен бе опит да бъде убит президента и членове на правителството. Парламента а, бе бомбандиран, както и президентството и други важни институции. Нищо от това не гледахме в медиите, но, щом го казва посланникът, и тук. Този опит бе извършен от Фето, терористична организация на Федолах Гюлен и а, инфилтрираните от нея хора в армията и в службите за сигурност. И наистина беше голям шок за Турция. За това сме блокирани, за благодарни, че повечето приятелски страни, които тогава ни подкрепиха и сега ни подкрепят. Трябва да подчертая, че от самото начало приятелска и съседна България бе до нас. Образува. В тази връзка, а, а, разбира се, интервюто а, продължава с още много суперлативи по отношение на. А, а, а... Загрижеността на Турция за наследството на Фето в самата Турция, където веднага там се трансформираха училищата, бяха превзети и бяха направени медресета. Тоест, .е. от светските училища на Гюлен веднага се превърнаха в религиозни училища на а, президента Ердоган. Но това, което продължи да ни занимава е защо а, Турция започна да преследва а, именно. Това е част от както от апаратната ми подавата. Това е част от темата в турските медии, която между другото от опита за преврата, беше изключително важна и много добре разработена. А ето тук ние виждаме, така както са ми подали образованието мощно уръзи на Турция в амбициите ни да влияят на Талбания. Тук виждаме нещата, които са свързани с Турската. Именно фундация Маариф, която купува повечето албански учебни заведения на Федола Гюлен. Колко необичайна може да бъде в една годишна церемония по дипломирането на студенти. В началото на юни тази година се провежда тържество по случай завършването на випуск на Тиранския университет. Албанското учебно заведение отбелязва повода за нетрадиционния начин със специална реч на турския президент Ердоган към завършващите студенти. В обращението на държавния глава се казва, че той подкрепя работата на фундацията, като удовлетворява образователните нужди на нашите братя ислямски а, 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 албански приятели. Ердоган има предвид маариф Турската държавна фундация, която ръководи образователните институции не само в Турция, но и в чужбина. В последните години тя разширява присъствието си, както в момента може да се похвали с присъствие в 35 държави и общо 294 образователни институции. Много от тях са в Южна Азия, Африка и Юго-Источна Европа. Организацията се занимава с образователна дейност от предучилищ на възраст до висше образование, като има за цел да популяризира религиозното образование по турски модел в чужбина. Нарочно наблягам на най-важните моменти. Така Маариф се превръща в основен инструмент на меката дипломация на Турция, но не е оръжие в ръцете на Ердоган, а направо атомна бомба в ръцете на исламистите, в което той иска да разбие световната мрежа на образователните институции на неговия ар архаивен враг Федолах Гюлен. В тази цел фундацията закупува Нюрския университет в Тирана, след което успява да придобие и Нюрското начално училище и прилежащите му гимназия в албанската столица. За да отпразнува тази победа, турският външен министр Мевуд Чаву Шуглу изнася реч при започването на учебната година в самия университет. Но Маариф не спира до тук. Дейността и по света не се ограничава просто до намеса в образователната система, а е опит от пълноценно политическо влияние. Фундацията не крие политическите си възгледи и амбиции и чрез институции по целия свят играе ролята на посланник на турските интереси и начин на живот. Затова политическите инструменти за влияние не приключват до тук. През юни тази година Турската фундация обявява създаването на детска градина в Тирана, коя която се простира на 2000 квадратни метра и която ще предлага истинско ислямистко обучение на открито, вместо вътре в класните стаи. През септември ще отворит врати гимназия в албанския град Елбасан. Критиците обаче посочват, че в тази институционална, в институция акцентът не е върху обучението, а в пропагандата и религиозната насоченост върху фанатизма. Стремежате да се дискредитира Гюлен и неговите послания и да се възхвалява образа на Ердоган извън пределите на Турция. Мариф явно показва политическите си идеи и пристрастия, а с засилването на тежеста и в Албания студентите, учениците лесно усещат влиянието на Анкара в страната. Те ежедневно се запознават с турската страна и все повече попиват политическите възгледи на натрапващ ислямизъм. Придобиването на толкова много учебни заведения по целия свят от Турската фундация е поредният хитър ход от страна на турския президент. Той се опитва да прокара своето влияние чрез образователни институции в чужбина на най-висок ранг от детска градина до университет. В този, по този начин Ердоган се надява да привлече повече съюзници и симпатизанти за идеите си. Турция присъства в албанската образователна система от десетилетия, но сега се развива ислямистката доктрина на Ердоган в Албания. През 1993, две години след падането на комунизма, тогавашният турски президент Тургут Юзал открива първия турски колеж в Тирана. Колежът бързо се превръща в елитно учебно заведение и е първото частно училище в посткомунистическа Албания, която предлага качествено образование на английски, турски и албански, но това уважаеми зрители, няма нищо общо с доктрината на Ердоган. Зелената дъга, тъмно-синия диамант, историята свързана с меката дипломация, която се нарича «Исламизъм чрез образование». И тук, уважаеми зрители, не представа моя анализ по повод на, на така наречената фундация Мариф. А, където от, от нея започват а, истинската експанзия на турския исламизъм в Европа и по света. В момента фундацията се развива добре и засилва влиянието си в а, социалните мрежи, които и служат като. А, пределен инструмент за пропаганда. В крайна сметка тя се намира много добре в YouTube с различни видеоклипове и други такива примери. Често публикува видеа с речи на турския президент Ердоган и много често на различни ислямски духовници от страната. На страницата си във Фейсбук има снимки и постове, които строго осъждат опита за преврата от лятото на 2016 година, но и не само това. Развитието на ислямската култура в а, а, Турция, именно по турски модел, е основната цел на Мариф. И, и така, уважаеми зрители, а, в тази част на предаването се опитах по някакъв начин документално, нали, не да ви интерпретирам, а какво представлява фундацията Мариф и как тя навлиза в България. Във втората част ще се занимаем с мюфтийството и фундация Мариф.